За да можем да бъдем адекватни на амбициите, които имаме за по-големи първенства, трябва да направим и загряваща писта на стадион Бероя. Тази писта ще бъде готова до 2015 година, каза кметът на Стара Загора Живко Тодоров по време на пресконференцията в София. Тодор връчи плакет на Кара Маринов относно отличната работа между двете организации. Общо 8000 лева ще бъде наградният фонд на възобновение след 21 години международен турнир Самарско знаме. Освен атлети от България ще участват и състезатели от Катар, Харен Сърбия и Румъния. Това е турнират в момента у нас, който е най-близо до покриване на критериите за ранг на европейската атлетика, каза президентът на Българската федерация по лека атлетика Добромир Карамаринов. Някои от критериите са покрити вече, за останалите ще стане ясно след края на турнира. Но Самарско знаме има шанс да ни върне сред държавите с еднодневни състезания с ранг в европейската атлетика, добави Кара Маринов. Турнира ще бъде открит в събота от 18 часа и 30 минути, като в надпреварата ще участват националните състезатели на България Георги Иванов в хвърлянето на Гюле, Ваня Стамбулова на 800 метра, Венелина Венева Матева в скока на височина, Андриана Бън в тройният скок, Виктор Нино в високия скок и на Темува в спринта на 100 метра. Входът за зрителя е свободен.